гледате поредица от видеа, ви разказвам повече за зоните на Career Show 2019. Събитието за квалифицирани кадри, което ще се проведе на 10 септември в Арена Армеец. Ще се радвам да се видим там. А днес е време да ви разкажа повече за синята зона на събитието. Силикон Вали ще откриете като синята зона на събитието. В нея ще можете да се включите в лекции, дискусии и въркшопи на компании като Technofy, HedgeSurf, Hewlett Packard, Enterprise и други. Разбира се, там ще са и нашите партньори от HackConf, които ще направят въркшоп за GitHub и нещата, които може би не знаете за тази платформа. Те съветват да си носите лаптопи и предварително да инсталирате тази програма на тях. Вижте повече за Silicon Valley и останалата част от програмата на careershow.bg/program. И не забравяйте да се регистрирате. Регистрацията е безплатна, но задължителна, тъй като събитието е насочено към квалифицирани кадри. Нея можете да направите за една минута на careershow.bg. До скоро!